За да разберете колко е важен бизнес плана, ще ви дам пример от личния си опит. Брат ми, който е по-млад от мене, също предприемач и който постоянно му хрумват някакви идеи, непрекъснато ме врънка да направим нещо ново. Ето този бизнес с тази дистрибуция, да създадем и обект и така нататък. И всеки път го стопирам с бизнес план. Сега не е лесно с изкуствен интелект, може доста да те насочи как да го направиш. Ами искам да ви кажа, че 80-85% от идеите още на ниво бизнес план, без да сме ги оценили като ниша и като още един куп други характеристики, изобщо не стават. Гледаш много обекти, които работят по този начин, даже много често сме хващали, искаме да направим там обект, вземаме на стария обект или на съседния обект финансовите показатели, вкарваме ги в един Excel, че този човек едва изкарва една работна заплата. Няма никакъв смисъл от бизнеса му. Даже много интересен подход, който също сме прилагали, отиваме при човека и му казваме, искаме с подобен обект на този, който искаме да направим, и му казваме, искаме да направим анализ на вашия бизнес, който ние сме анализатори, който ще ви го дадем абсолютно безплатно. Той се съгласява, дава ни данните, ние ги вкарваме в Excel, правим съответните допускания за там, за където няма данни, сервираме му ги и той е изключително изненадан колко зле всъщност се справя бизнеса. Без бизнес план в началото, който след това трябва веднага да се обърне в мониторинг, това е все едно да караш кола без таблото с индикаторите. Нямаш представа колко е скоростта ти, докарваш го до слух, обаче не знаеш само мотора като работи така всъщност дали има масло или няма в него. Нямаш представа сега полицаите като излизат, ти всъщност превишена скорост ли си или не си. Нямаш представа за нито едно от тия неща. Бизнес, стартиращ, без бизнес план, тотален хазарт. След това без мониторинг, все едно караш кола с затворени очи. Не ви го препоръчвам, ще си изгубите времето и парите.